Отново е 7 януари и отново почитаме паметта на нашите сънародници, избити по най-варварски начин от югославския режим през 1945 година. Ние сме тук, събрали сме се, за да не само почетем тази памет, но и за да кажем никога повече такива репресии не трябва да се случват. Това е идеята на Европейския съюз – да живееме заедно, познавайки нашата история, предавайки я на младите поколения, но и не повтаряйки никога ужасите от миналото, ужасите от 20 век. Затова е Европейския съюз и великата идея на Шумен и Моне да сме заедно в Европейския съюз, да не се избиваме, а да работиме заедно. Аз искам да припомня няколко неща, които направихме в правителството на господин Бойко Борисов 2017 година. Подадохме ръка, подписахме един договор за добросъседство с Република тогава Македония. За голямо съжаление, този договор и нашата продадена ръка не беше отчетена като знак на добра воля и условията на договора не се изпълняват. Не се изпълняват, а те са вече и европейски условия. Условията, които Европейската комисия и Европейския съвет представи на Република Северна Македония за започване на преговори е не само вписването на българите в Конституцията на Република Северна Македония, защото тяхната конституция така е създадена с изброяване на всички етноси, но и изпълнението на самия договор. Към договора има и два протокола, които трябва да се изпълняват. Те са за неразпространение на говор на омраза, за преустановяването на репресиите към открито заявяващите своята българска идентичност граждани на Република Северна Македония. Това е от една страна какво Република Северна Македония трябва да направи, но ние в България също работиме много усилено по исканията на нашите сънародници. В Българското народно събрание нашите представители, българските депутати работят върху поправките в Закона за българското гражданство. Българското гражданство не е нещо срамно. Ние подехме инициативата от ГЕРБ да въведеме церемония при връчването на българското гражданство и това гражданство да бъде публично. Всеки, който иска да бъде български гражданин, той трябва публично да заяви това и да не се страхува, че ще има някакъв негатив за него. Ако някоя държава тероризира хората, които имат българско гражданство, то тя не заслужава да бъде част от Европейския съюз. Аз се надявам, че в Република Северна Македония ще разберат това, че черни списъци, че създаване на съдебни процеси без никаква нужда, както в Битола срещу Любчо Георгиевски и българския културен клуб, там Ванчо Михайлов, или пък срещу клуба в Охрид и пребитият Християн Пендиков. Тези неща не могат да бъдат забравени, но те трябва да бъдат преодоляни и такава практика повече да не съществува. Много съм щастлив, че съм заедно с моите приятели и колеги от Младежкия ГЕРБ, от Общинския съвет, от Българското народно събрание, с които заедно работиме по тази тема. Ще продължим да работиме, както работиме заедно с моите колеги в Европейския парламент, ръка за ръка с всички български институции, с Министерство на външните работи, с сегашният наш външен министър госпожа Мария Габриел и вице-премиер. Работиме много усилено по това да има и финансиране за нашите общности извън страната. Те не са само в Република Северна Македония, разбира се и в Босилеградско и Царибродско, в българските западни покрайнини, в Молдова, в Украйна. Навсякъде, където има българи, българската държава ще бъде при тях и ще им помага. Това не е насочено срещу никоя друга държава. Напротив, това е един мост към добро сътрудничество, както с Сърбия, така и с Република Северна Македония, разбира се с Молдова и с Украйна, където имаме най-много български общности. Убеден съм, че ще успеем да отговорим на желанията на нашите сънародници и те са част от българската етническа плът и кръв и ние заедно с тях ще изграждаме и нашата демократична и европейска България. Горд съм, че в ГЕРБ сме направили в последните години много по този въпрос
И трите правителства на господин Борисов работеха по въпроса за интегрирането на нашите сънародници и за защита на техните права. И сега съм убеден, че ще продължим с сегашния състав на Българското народно събрание, с Общинския съвет в София, с нашата младежка организация и с българското правителство да защитаваме правата на нашите български общности, останали извън пределите на Отечеството. Бог да прости всички невинни жертви. Нека да сведем глава пред тяхната памет, да предаваме тази памет на младите поколения и никога да не се повтарят тези ужаси. Благодаря ви за вниманието.